ден, пичове, нов влог. Продължавам да съм болен. Няма как да сте се досетили, но сме в Троян. Сега отиваме към Ловеч. Интересното е, че сме цела кола олигофрени и сме оставили Кристина да кара. Тя има книжка от 1-2 години, но е карала не повече от 50 км в живота си. Доста добре се справя. Да видим втори епизод на сестра ми ме разкрасява. Имам 10% батерия, така че сега ме виждате така. След малко ще ме видите с маска. Ще ставам Батман. Да, значи ако това ми оскубе някой косъм, но ще бъде ядосен. Ще скубе косми. Мале ще издиве. Приличам на секси кучка. Еми това е, пичове. Време е за мъже, правещи си маски. Като звезда в Холивуд, очаквайте и в интервюто му утре с Диана Любенова в предаването тази неделя. Благодарим ти. Анна Мария Конова, премиерата на филма Зелената книга. Така се разделяме, следват битиви репортерите от Столипиново до Глизбург. Стоян Георгиев провери как и защо цели ромски махали се преселят компактно в Германия и как ги приемат местните. Компактно! О, ама много яко се маха мамка му. А не, много грозно се го намазала, бе. Само погледнете отношението. Чай да не се спре, защото ще се размажа. Ще се набръчкам. Франц Фолт е автор на книга. Усъхили. Ой, ще прибързи. Мене ме намазвам да го дали на метър. Да, смести от маска. Айде, Симио, дай са. Ти че имам най-малкото хубаво лице, дева. Имаш дупа, да. Верно, на тоя най-малко такова щеше да му изхабиш. Да, на малкото. А са на тебе. Само, Симо, бате. Тебе дуга за чак. Чето и то. Загъбите по лицето, че забрева. Ма гледай, наистина си му как добре го маже, бате. Ай, браво, постарай. Бе, то си личи кой. Браво, браво, кой обича. Кой как, бате? Има нова такава нежна личица. Си му с това чело, бате. Като самолет на писта. Да не видите нещо, бате, да не видите. А сега седи 25 минути и става чекия на лицето. Ooh.
Ако беха казали по-рано, че е за ракия, сигурно и аз щех да участвам. Симо и той мислеше да участва. Ама не знаехме, че е за ракия. Сирни заговезни. Това си е български празник. Но, който се чества 7 седмици преди Великден и всеки път е в неделя. Характерното е, че на този празник се иска прошка от по-възрастните, родители, приятели, сестра и братя и сестри. И от по-възрастните роднини общо взето. Палят се едни огромни огнени клади, на които се палят оругльовици. Оругльовицата се прави от едни пръчки и кора от череша, която се навива. Оругльовици се палят, се въртат за здраве. Вечерно време е по-готино. Само огън и стъмнина. Много красиво. Ето и влака е с нас. Поздравяване за празника. Аплодисменти! Прекрасни сте, момичета и момчета. Благодарим ви.